Благословени бъдете всички брати и сестри в името на Господа. Преди да изпеем тая прекрасна песен, искам да ви насърча със стих от Божието Слово, да бъдете всички благословени. В Йоанна 17 глава, 22 стих: и славата, която ти ми даде, аз я дадох на тях, за да бъдат едно, както и ние сме едно. Ние разбираме от Божието Слово, че славата на Бога идва с една цел, за да направи всичките народи да са едно. Славата на Бога е този, който събира Неговите деца на едно място. Когато ние търсиме Неговата слава, когато се изпълваме с Неговата слава, тогава ние имаме, чувствата ни се променят, характера ни се променя. Славата на Бога е този, който ни дава отговорност относно служението, отговорност относно хората, които са около нас. Имаме ли Божията слава, тогава ние имаме отговорност, имаме глад. Славата на Бога събужда в нас глад и жажда, за да може да служиме. Славата на Бога ни кара повече да пригърнем нашето призвание. Хората, които са отделени от Неговата слава, те не ги е грижа за призванието, което Господ ги е дал. Онези, които нямат Неговата слава, тях не ги е грижа, нямат отговорност относно делото на Бога. Затова Христос даде славата си в нас, за да имаме отговорност, тази слава да ни държи едно. Бъдете благословени в името на Господа. Винаги имайте време в поклонение и стойте в Божията слава. Това, което вие се нуждаете, Божията слава е отговор за всяка нужда в живота ни. Нека стоиме в Него през всичките дни на живота си и това, което търсиме, само славата на Бога. Всичко останало ще дойде на място в правилното време. Бъдете благословени в името на Господа Исуса. Амин. Отче, ние те благодарим в името на Исус Христос и отдаваме цялата слава на Тебе, Боже. И благославяме нашите братя и сестри в името на Христа Исуса. И нека част тази песен да имат насърчение и изобличение. Да бъдат благословени моите скъпи братя и сестри в името на Господа Христа Исуса. И цялата слава на Исус отдаваме. Амин. Привла заслепява Твоето сърце, лута се без надежда, потиснато от греха, че пред Бога ще застанеш, не мисли за това и ще трябва да отговаряш за своите дела. Parapul gözlerini kör etmiş seni, Mesih'i unutmuşsun ve de kendini, yolunu şaşırmış ve de kalbini, döndür yüreğini yeniden kutsal Mesih'e. Защо живееш ти на тази земя без Исус не си щастлив? Човече, ти разбери, без Христос не си щастлив. Neden yaşıyor bu dünyada Mesihsiz insan? Her şey bitecek bu dünyada, Mesihsiz yoktur yaşam. Знаеш ли цената на грехата е смърт? Но Исус за теб дойде да ти дари живот. И на кръста Той проля невинната си кръв, за да бъдеш и ти спасен, тъй като мен. Haberi duydun mu günahlı insan? Gel aç yüreğini, kalbini, duy Mesih'in sesini. Hayat verir İsa Mesih
kim sana? Senin için kan döktü odundan çarmıhta. Защо живееш ти на цял земя? Без Исус